pete ono te druga treba iti, dica? Вие за първа година ли сте в училище? Да. Така, значи ще помните сега първата година в училище с баба Марта. Вие правите ли мартенички? Да. А знае ли някой какво се правят мартенички? Тук какви функции? Преждане. Какъв цвят е? Бял. Право. А защо е бяло и червено? Какви са символите, знаете ли? За здраве, за благодействие, за щастие. За това се връзват пресупените кончета. Да. А стихчета знаете ли за баба Марта? Не. Песничка? Да. Айде да почнем да изпеем песничката. Може ли хорце едно да направим? Може. Хайде. Айде да видим хорцето. Много ще се радвам. Хайде, хванете се за ръчички. Който иска само.